ГЕРБ, ДПС и Христо Иванов от Демократична България поискаха дерогацията за руския петрол да отпадне от 1 януари, а Продължаваме промяната през март. Последва разговор, а след него и ново решение. Дерогацията се прекратява от 1 март, от 1 януари се прекратява износа. Подробността е, че трябва да видим как да разпишем текстовите, които касаят ревизията, която агенция Митници трябва да направи към 31 декември. Решението ще бъде описано в общ законопроект. Радваме се, че разума надделя и в Народното събрание ще бъде внесен съвместен законопроект, който е абсолютно окей с интереса на обществото и на българския потребител. Имаше и благодарности за разбирателството. Колегите имаха така съвсем друго виждане по този въпрос, но очевидно озряха за този момент. В пленарната зала обаче некоалиционните партньори се сблъскаха с недоволството на опозицията. Това на мен ми се случва за първи път от 10-годишната ми кариера на народен представител. Ако влезе веднага в зала, ГЕРБ няма да мръдне от позицията си. Ако мръдне, подавам оставка веднага. Сега вие сте без лидер, може би, защото той, аз съм сигурен, че той не е... Ще държи на мъжката дума и ще подаде оставка. Ако не подаде оставка, е лъжец, мижитурка, вентилатор, фурначийска лопата, палачинка, която се обръща. Я стига. Точно, добре, точните ми думи казах на Найо Тицин, че ако се направи така, че да влезе дерогацията от първи и възникнат тези проблеми, за които колегите говорят, ние ще стоиме твърдо за тях, ако трябва да си дам оставката от ГЕРБ. Това ми бяха думите. Този казус е въпрос на лъжвериш. Те го оттеглят не просто защото е приключил, а защото още не са се разбрали кой да съсипе или присвои тази компания. Това е причината. След като бъде изготвен новият общ законопроект, трябва да бъде разгледан първо в енергийна комисия, а след това и в пленарната зала. Депутатите приеха на второ четене част от данъчните закони. От текстовете отпаднаха предложенията бакшишът да се облага с данък и командировките, които са над 1000 лева, да трябва да се обявяват пред НАП. Мнозинството в пленарната зала прие земеделците, регистрирани като физически лица, ползващи европейски субсидии, да ползват облекчение, намалявайки данъчната си основа с размера на субсидията. Намалението няма да е повече от 100 000 лева. Отпадна спорният текст, познат като донос-бонус, според който хора, които са подали на НАП информация за укрити данъци или осигуровки, да могат да получават 10% от установената сума като възнаграждение. За сметка на това се прие текста работодателите да предоставят пълна информация за всички доходи от трудови правоотношения, които са освободени от облагане. Това са, например, безплатна храна, работно облекло, ваучерите за храна и командировъчните. Ресторантьорите остават на 9% ставка по ДДС, но във всяко заведение трябва да има посттерминал. Запазва се и таванът за кешовите плащания – 10 000. И сами си плюете един на друг на предложенията и сте неадекватни за пореден път вътрешно коалиционно. И е потресаващо, че ще станат ГЕРБ, ще направят по-адекватно предложение за вас, но само за земеделците. Да дам разяснение на залата, видимо има спящи народни представители. Тук се касае за облекчение в физическите лица. Административно облекчение. Господин Ганев бърка законите, бърка предложенията, той просто не знае къде се намира. Благодаря. Предлагаме от данъка на физическите, върху физическите лица в общините 90% да влизат в държавния бюджет, 10% да остават в общината, на която територия е постоянния адрес, седалището или адреса за управление на платеца. Ако някой някога трябва да си спазва думата, е хубаво в такива моменти, когато става дума за бюджет и което всички сте го обещавали. Ама всички. Кулуарите на парламента лидерът на ГЕРБ Бойко Борисов коментира, че в сряда финансовият министър Асен Василев е посочил как трябва да бъде решен този проблем. Асен Василев вчера даде рецептата. Подкрепете ли? Естествено. Вчера Василев посочи. Ако един министър не може да си осигури подкрепа за политиката, която провежда, най-правилното нещо за този министър е си подаде оставка. Оказа се обаче, че думите на съпредседателя на Продължаваме промяната Демократична България не са се харесали на коалиционните партньори от ДСБ. Затова той дължи обяснение на народните представители от нашата група. Затова трябва ли министрите да се сговарят с ГЕРБ и ДПС, ако не получи тяхната подкрепа да си подадат оставката? А ДСБ предупредиха. Видимо, господин Ангелов от ГЕРБ се е запътил към поста министър, но искаме да го предупредим, че начина по който го прави най-вероятно ще доведе до скъсване на менискус.
Кирил Петков застана за думите на Асен Василев и намери друг смисъл в тях. Много така поддържам неговите думи, че всеки един министър по принцип трябва да си носи отговорността за действията. Той каза лично за себе си, доколкото вчера го чух, че ако бюджета не бъде прият, той ще си даде оставка. Той за други оставки не е говорил. А на извънредно заседание Здравната комисия в Народното събрание прие решение на министър Хинков да отмени заповедта за освобождаване на Димитров до произнасяне на проверяващите органи. Това решение обаче не е задължително. Продължават публичните спорове за финансовото състояние на болница Пирогов. След като вчера здравният министър обяви, че лечебното заведение има дългове от над 30 милиона лева, днес директорът на спешния институт заяви, че обвиненията са неверни и болницата е на печалба, а милионите, за които говори министъра, са били стари задължения. Тези 31 милиона, за които говори министъра, са натрупана загуба на предприятието в продължение на 23 години. Това, което говори за 6 милиона, това е загубата за 22 година, в която все още моята работа няма принос и е натрупана за период, който е. Но тя се слага и се прибавя към обща загуба в края на годината. Така е по счетоводните закони на държавата ни. Като политически незрели, определи доктор Димитров твърденията, че болницата ще фалира. Той подчерта, че подобни изказвания създават несигурност както сред пациентите, така и сред служителите на лечебното заведение. Инсинуацията, че Пирогов фалира и е пред фалит, колегите да бъдат притеснени, че няма да могат да си вземат заплатите и че тези сътресения и този фалит ще бъде заплаха за техните семейства. Това са 2574 човека в Пирогов, които всеки божи ден работят 24/7, 365 дни в годината. Хора, които спасяват човешки животи. Димитров заяви, че Пирогов ще заведе колективен иск за обида и уронване на авторитета на болницата срещу министъра на здравеопазването и неговия екип. И парите от този иск ще се дарят за детското здравеопазване в болницата. На 18 декември столичният общински съвет ще направи нов опит за избор на председател. Заседанието днес беше кратко, а основната тема – кога да се видят общинските съветници отново. Около час продължи заседанието на местния парламент, а възелът с избирането на председател остана неразплетен. 240 милиона лева за ключови проекти за столицата остават блокирани поне до 18 декември. Много неща, които касаят градът ни, имат много сериозно материално изражение, не могат да се случат без някакво решение на този проблем. И посочи срок. Това, което с екипът ми сме анализирали като краен срок да имаме общински съвет, който да заработи, е 12. След прекъсване, поискано от Продължаваме промяната Демократична България спаси София, местният парламент реши. Новото заседание ще се проведе следващия понеделник, а компромиса за ротация също бе отхвърлен от ГЕРБ, СДС и БСП. София е заложник, включително и кмета Терзиев, на Борис Бонев и на неговото желание да бъде председател на Столичния общински съвет. Поканени сме отново на преговори. За най-голямо съжаление, най-голямата група в Общинския съвет коства на столичани още една седмица загубено време. Те не мислят как да заработи Общинския съвет, а как да продължат модела ГЕРБ, който от 18 години съществува в Столична община. Нов вид сглобка предсказаха от Възраждане. Това, което аз виждам, и ГЕРБ, и БСП са готови да влезнат в тази сглобка. От своя страна Борис Бонев отново покани партиите за преговори с оптимизъм. Съгласихме се на нова дата. Остават по-малко 10 дни до нея. Надявам се, че всички партии ще се отзоват на отправените покани. В залата не се чуха нови предложения за председател, но не е ясно все още кой и как ще събере 31 гласа и отпуши работата на Общинския съвет. Протест затвори за кратко двете платна на автомагистрала Хемус при тунел Топли дол. Причината – недоволство на служители на агенция Пътна инфраструктура. От синдиката Пътно дело към КНСБ настояват за увеличение на заплатите в сектора с 20%. В декларация, изпратена до отговорните институции, от АПИ твърдят, че необходимите за това средства са над 17 милиона лева. С тях ще бъдат увеличени заплатите на 2417 служители в Пътната агенция. Според демонстрантите, 20-процентното увеличение представлява справедливо признание за приноса на служителите в постигането на целите и задачите на Агенция Пътна инфраструктура. Протестиращите остават в готовност и предупреждават, че при неизпълнение на исканията им, блокирането на основни пътища в страната ще продължи.
Минималната заплата от 1 януари става 933 и 50% от пътната агенция ще получават тази заплата, която ще бъде в момента, тази, която получават, ще бъде увеличена на 933, което е недостойно, недопустимо и вече няма да търпиме. В момента работим на суми около 850 лева. Това са 50% от служителите на агенцията. Искаме 17 милиона и половина, което е около 20% увеличение на заплати, така че в общини да докараме до сума, която е равна на минималната работна заплата. Без коледни добавки към декемврийските пенсии на възрастните хора у нас. Така българските пенсионери ще посрещнат предстоящите празници. Нямаше да дадат, защото пенсионерите с такива пенсии не могат да изкарват целия месец. За вкъщи, за покупки, за храна, за лекарства. Не много добре, защото имах борчове много и не мога да се справя. Ще крепяме колко можем. Пенсионерите разчитали на допълнителната помощ, за да могат да купят подаръци за внуците си, защото пенсиите им не достигат. За никой не успявам. Три деца имам, не успявам да отделя за тях. Те отделят за мене. Взимам назаем, за да мога да изкараме живота. Затова възрастните хора отправят молба към управляващите. Моля съвета и Народното събрание да гласува повече пари за пенсионерите, които са с ниски пенсии, им помагат. Не само те да взимат големите пари и да мислят за хората, които са над 70 години, че те трябва да живеят. И макар и със свито сърце пожелават весели празници. За новините на Евронюс България, Бетина Михайлова.